Продължава предаването на брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Здравейте сърдечно. Стоплинка. До края на предаването ще ви срещна с студента Явор Панев, студент по архитектура във Варненския свободен университет, 4-ти курс, с корабният механик, а вече автор на книга Владимир Владимиров и актьорският екип на гостуващата в театър Българан Американска мечта от варенец Захари Карабашлиев. Предлагам ви рубрика Студентска гълчава. Вижте. В Студентска гълчава в началото ще си направя едно харакиро. Защо? Ще разберете. Когато кандидатствах в строителният институт, бях осеян от мечтата си да стана архитект. Те ме приеха геодезия. Дори не знае какво значи геодезия. Писаха ми 4,5 на първите изпити и аз се надявах, че с това ще стана студент по архитектура. Какво беше разочарованието ми, когато не се видях в този лелеен списък от 20 души приети архитектура? До какво беше възмущението ми, когато края на първия семестър този поток от 20 души беше станал 34. Се имена от СОЙ. Така говориха фамилните им имена. Така че аз не успях да стана архитект. Станах геодезист, 18 години посветих на това. И може би желанието ми да стана архитект изби в друга посока, да обикалям света, да се занимавам от архитектурните обекти, да си направя една богата колекция от картички, която е над 10 000. И ето днеска жертва на моите щения да стана архитект, един студент от Варненски свободен университет. Разбрах, че 4-ти курс, знам, че се казва Явор, нищо повече. Но Явор ще бъде пределно откровен, защото в тази Вива академик или студентска гълчава предразполагам студентите да бъдат откровени. Това е моето запознанство с Явор, това е моето въведение и ако аз като дете съм си мечтаял първо да стана артист, а не станах, да стана архитект, а не станах, когато най-малкото съм очаквал, че ще бъда журналист, аз не съм завършил журналистика, ето, разигравам си кони и като журналист. Те питам, Явор като палово момче, всъщност къде е роден Явор и как е стигнал до архитектурното си поприще, желанието да стане архитект? Здравейте, господин Аспарухов. Явор е роден в София и е станал архитект, защото това е детска мечта при Явор. Когато Явор беше малък, правеше пясъчни замъци. Когато Явор порасна малко, започна да учи архитектура в строителния техникум или Софийската гимназия по строителство и архитектура Христо Ботев. Завършихме с отличие, дипломирани главния архитект на София, господин Петър Диков, и стигнахме в един момент да продължим архитектурата, да обикаляме света, да учим и в чужбина, да учим и в България, и сега учим в Варненски свободен университет и съм вече 4-ти курс, както казахме. Това е великолепно. Някой повлия ли на Явор да избере архитектурата за свое бъдещо? Вярвам, че върху всеки един човек повлияват различни фактори и всеки един момент нещата се трансформират. Затова един определен фактор не мога да кажа, че преди всичко съм аз върху себе си. Вярвам, семейството ми, майка ми и баща ми са завършили ВИАС, не са архитекти, инженери са, но въпреки всичко от малък имам поглед върху рапитографите. Да кажем, че и на прощопълник още хванах, или поне така ми казват, че съм хванал рапитограф. И живот и здраве, ще видим през годините напред как ще се развие. Дали Явор също, надявам се, да продължи да се занимава с това, което учи. Явор, когато учих геодезия, имахме и част по архитектура. И за ужас на моите колеги, които бяха 76 на брой, само на мен ми писаха по архитектура 6, което за мен беше невероятно признание. И ако обичам света като такъв, това е благодарение на тези архитектурни паметници, които всеки град е успял да изгради, да запази и да превърне в синоним, в своя емблема. Ще ми се да разбера от тебе каква посока искаш да насочи своите архитектурни фантазии, жилищното строителство. Други строят заводи и язовири, трети търсят култови сгради, площадни пространства. Кое е най-голямото ти изкушение и желание там да се влезеш, там да излезеш фантазиите и таланта си? Определено мога да кажа с една дума: устойчивото строителство. Това зелено строителство, което гарантира един ресурс, така че да се пести енергията, да бъдем в крак с световните тенденции, визирайки опазването на околната среда и осъзнати избор за това, че нещата се променят. И вярвам, че във всяка една сграда, както в една култова сграда, така и в една промишлена, и най-вече в нашите жилищни сгради, това ще бъде посоката
за така нареченото устойчиво развитие, което тук е нещо повече от нещо зелено. То е една цялостна концепция и цялостна визия за това как може както да пестим, така и да произвеждаме енергия в нашите домове, в нашите култови сгради или промишлени производства, както казахме. На това те подготвят в самия институт или допълнително имаш сетива, ровичкаш и попълваш знанията си? И двете. Както в университета, така и в католични сетива. Например, в рамките на последната година основахме университетски център към Варненски свободен университет, така наречен Renature, който акцентът е повечето знание и необходимост, нашето желание преди всичко да научим нещо повече за устойчивата архитектура. Помагат ни различни архитекти, както от България, така и от Италия, за което имаме признание в лицето на професор Масуд Исмаил, на архитектора Лина Икономова, но не искам да цитирам само едни определени имена, защото ако почна, мога да кажа благодаря на нашата ректорка, която дава възможност това да се случи, професор Недялкова. На всеки един от нашите професори, като професор Никифорова, които са строили нашата страна, професор Сиврев, професор Терзиев, нашия декан на факултета. Страшно много имена са. Доцент Слаев, доцент Вачева. Страшно доволен съм от това, че в нашия университет имаме възможност да контактуваме с хора, които през техния живот, целият изпълнен живот, те са строяли както в България, така и не само в България, и по света. И професор Мирянов, например. Всеки един от тях има една такава добавена стойност, когато погледнеш и видиш назад CV-то или това какво е направил той, и ти се възхищаваш върху неговите работи, които е свършил. Всеки път, когато застанем на корекции, седиш и казваш нали, къде попаднах? И в такива моменти се изпълваш и продължаваш да искаш, защото виждаш, че нещо хубаво се случва само когато работиш. Ето по този начин работиме и в един, втори, трети конкурс. Участвахме в редица. Спечелихме, защото работя и в екип. Не съм сам, защото виждам... Изпревари ми и въпрос, защото много исках да разбера. Докато си стигнал до четвърти курс, през всички положения си бил подложен на изпитанието, на шанса да участваш в конкурс, а може би си печелил. Още повече, че варненските студенти по архитектура имаха възможност да се включат и в националния международен конкурс за Алея Първа, за някои разрешения на градската среда във Варна. Разкажи за това. Беше ли изкушен? Включи ли се в тези конкурси? Какво успя да реализираш? Определено беше ли изкушен, мога да кажа като и бях, и съм, и ще бъда. Защото това, което говорим е действията ни сега имат отражение изцяло към бъдещето и както може да отчетем като един добър опит конкурсите, първите си архитектурни конкурси, в които участвах, с професор Булев, за който казвам благодаря. И първият си конкурс, който участвах и го спечелих, беше именно за територията. Бяхме заедно с Христо Чернаев, мой приятел и колега от университета, също четвърти курс. Когато направиш нещо и видиш резултата веднага, това дава тези крила, които и част от самочувствието. Да продължиш да правиш, да, дига самочувствието и да продължиш да работиш. Казвам всичко това, защото съм критичен към себе си и осъзнат, че сега на ръката си държа една гривничка, на която пише доброволците правят разликата, защото спечелих един друг конкурс, който не е архитектурен конкурс и мога да кажа, че заедно с още 40 младежи сме официално доброволците на 2011 година. Представителството на Европейската комисия в България организира преди година и половина национален конкурс, в който събра младежи от всички университети в страната, от цялата, с всякакъв профил. Единственият студент по архитектура в Team Europe Junior или младежки екип Европа, това съм аз. И съм много щастлив, доволен, защото се докоснах и до хора, които не са само професионалисти, а и... Каква е целта на този конкурс? Целта е в годината на доброволчеството. Тук ви нося нещо господин Аспарухов. Това е една турбичка, в която има подаръци. Охо. Да. Мина месец януари, когато се поднасяха подаръци. Разкажете. Картичка, казахте, че събирате картички. Това е една картичка на доброволчеството. Тази картичка може да се каже, че е обиколила Европа. Това лого, което виждате, всъщност обиколи през миналата година всички европейски страни. В България дейностите завършиха в края на годината. Какво се изразява това доброволчество? Доброволчеството е всяка една дейност, която ти я правиш с желание, с това, че по никакъв начин не ти се... Това е безвъзмезден труд, който ти искаш да го направиш и го правиш, защото така го усещаш. Една от основните дейности, когато ни събираха, бе да се върнем в нашите училища. Аз съм завършил строителния техникум София, или вече няма техникум, и Софийската гимназия по строителство и архитектура.
И завършвайки това училище, естествено бе да се върна в него. Върнах се, разбира се, направих го на 9 май, на празникът на Европа, за да има още по-силна енергия. В снимките и материалите, които виждаме сега, може да видите снимки за това какъв празник е 9 май, празникът на Европа. Използвах обаче случаят, или по-скоро покрай всичката тази работа, от техникума се сблъсках и с европейските клубове. Мога да кажа благодаря на доктор Василева, която през годините, последните 7-8 години работи за това да се утвърди тази форма. Те са с повече от 10 годишна история, но аз съм в тях от 7 или вече 8 година. И независимо, че завърших училище и съответно Европейския клуб е за средното образование насочен като развитие на някакви неформални желания и точно желание за да научим нещо повече, което ни липсва в училище. Допълнителната провокация, която дава Европа във всяко едно измерение, винаги при мен е била търсена каква е мярката и в строителството. Ето защо и в рамките на Европейската година на доброволчеството реших, че искам да измисля тема, която да бъде пак обвързана с строителството. Коя беше тази тема? Темата бе стратегията за развитие на Европа, Европа 2020 и мерките за интелигентна енергия и строителство. Една тема, която в по-общата рамка, в която подходих и исках да представя пред моята аудитория от ученици, които учат архитектура, строителство и другите специалности, както и геодезия в строителния техникум. Моите градина камъче. Аз също много обичам геодезията. Имах известни трудности, но после видях, че геодезията е истинска песен, когато е на полето. И се усети. Азбуката на строителството, но няма това световно признание. И ако сложиш на едно и също място архитектура и геодезия, архитектурата винаги би. А геодезията деветата дупка на кавала. А всъщност тя е първата. Това е стереотип, така е, но опитвам се да разбивам моделите и да вярвам в това нещо, че да, прав сте. Надявам се нещата да бъдат равнопоставени. Добре, не се заяждам, но искам да си пофантазирам така, за твоя сметка. Представи си, Яворе, че от мен зависи и от моя екип ти да реализираш нещо във Варна и да оставиш трайна, неповторима следа. Дори си избираш терена, избира си какво да бъде то. Имаш шанс, давам ти този шанс, пофантазирай. Какво би направил ти, за да оставиш трайна следа във Варна? Може би бих, поне в момента мисля върху един културен център с така или иначе, то ни е задание в университета, но е заедно с професор Бояджиев, както и архитект Рейновска и колеги. И сега съм много впечатлен от това нещо, защото заданието е провокативно. Да направиш една зала, която да позволява да бъде използвана. Първо, самата идея на един културен център означава да привлича културата. Култура се привлича там, където има нещо ново, различно. Въобще изкуство. Какво е изкуство? Аз все повече си задавам този въпрос. Последно време почнах да чета и различните философии, какви са техните гледни точки. Попаднах случайно, в кавички казвам, на една книга, която се нарича "Що е изкуство", писана е от Лев Толстой, но може би няма да е най-правилно казано, но интерпретация е на академик Паси. И докато търсех учебници или някакви материали в нашата библиотека, в един момент си задавах въпроса какво е изкуство. Видях книгата, това и беше заглавието. И почнах да чета. Преди повече от година и половина препрочитам я и скоро я върнах в библиотеката. Мога да кажа, че културен център, това е може би нещо, което бих искал да направя тук във Варна и да бъде нещо по-различно, защото то ще остане трайно и защото то ще бъде със сигурност нещо ново. Модерна архитектура или на базата на античността, на Ренесанса, на Рококо? Всичко зависи от конкретното задание. В случая ти го избираш. Варна е град с традиции, нещата могат да бъдат не буквално, но със сигурност интерпретирани и традициите са нещо хубаво, което може да бъде с един нов модерен привкус. Леко загатната и задължително. Това е нещо, което дава тази добавена стойност и характер на мястото. Как коментираш Варна като архитектурен резерват? Варна като архитектурен резерват. Мога да кажа браво. През изминалата година Ибрим Асанов, мой колега, и Йордан Любенов под ръководството на професор Никифоров и Никифорова спечелиха международен архитектурен конкурс за територията на пристанище Варна. Те там акцентираха върху това как Варна е модерен град с следващия момент с запазена традиция. Казвам всичко това, защото Варна като архитектурен паметник
и доцент Вачева всеки път ни говори за това. Доцент Вачева едно има, което тук за Варна имат значение за това да бъдат запазени повечето сгради в града, в вида, в Да, но който не се запазват. Много от тях се рушат. Така е за частната собственост и неща, които вярвам не са в момента уредени по начин, по който биха могли да бъдат запазени в Барселона, например. Учих преди 5-6 години в Барселона, макар и за кратко, по една практика по Леонардо да Винчи, по европейска програма, още докато бях ученик. Впоследствие толкова много се запалих, че отидох като тютор в Португалия на група от още 25 човека, където кандидатствах за участник. Те взеха, че ме избраха на базата на опита от Барселона и казаха, нека да продължим. И така се завъртяха нещата, че виждам и на едното и на другото място нещата се запазват. Има съхранение. Нещо, което ние в България все повече наблягаме и обръщаме внимание. Да, но много архитекти казват, каквото е било, от тук нататък. И не признават тези архитектурни дадености. Това е историческо минало. Ами, вярвам, че всеки един осъзнат, и не само архитект, а всяка една осъзната личност, първо е необходимо да разбере, а и тя, ако го осъзнава, това нещо е задължително. Не може да потъпкваш историята преди теб. Това дава тази разлика спрямо различното място. Света е едно, да го кажем, голямо село. Навсякъде има вече молове, навсякъде има едни и същи магазини, навсякъде има дори усещането за някои сгради. Когато оставиш нещо характерно на мястото, това дава разликата с това, че ти си във Варна, в София, в Истанбул, в Ню-Йорк. Може би примерите са прекалено контрастни, но и в трите места има молове. И във всеки един от моловете ти ще си кажеш къде съм. Нали, поредния магазин. Сега ще кажа нещо, което ще те провокира от всякъде. Сигурно не знаеш, че когато Варна се е развивала в соцвремето, тенденцията е била развитието да бъде посока Белославското, Девненското езеро. Така. Но решават тогава, че там трябва да бъде долината на голямата химия, която унищожава цялото водно богатство и брега не осеян с курортни комплекси, те ги превръщат в посока златни пясъци. Така. И може би не знаеш, че когато се е проектирал този град, а не можеш да си представиш морски град и да няма морски булевард. Варна го няма този булевард. И дори тази идея да има алея първа, която да бъде проходима оттатък траката, до ден днешен не може да се реализира. И когато един архитект не проумее тези неща като дадености, които е пропуснал, той почва да трупа още и още грешки. Така че в тази посока, ти като един бъдещ архитект, би трябвало да намираме инструментите да се случи това нещо. Да. Аз си мисля за това, че не може да обвиняваме един определен човек, дали било той архитект, защото съм убеден, че хората, които се занимават с архитектура, са осъзнали тази необходимост. Просто защото изследваме градска среда и защото обръщаме внимание на градоустройство и защото силни градостроители ни учат. Факторът, че по време на разберете ме правилно, преди 20 години в архитектурата имала власт в смисъл на някаква форма на по-еднолично вземане на решение. Сега частният интерес е водещия. Аз съм за това частният интерес да бъде водещ, но той трябва да бъде този обществено осъзнат консенсус, както се случи в парка, също Техническия университет, когато спечелихме този архитектурен конкурс. Там обиколихме местната общественост, обяснихме на всеки един човек, че ние не искаме да променяме функциите на тази градина, на този парк. Запазихме местата за сядане, запазихме местата, където са необходими, за да могат има някои хора казват, искаме да вариме някакви буркани и така нататък. Трябва да има приемственост. Барбекютата, да. Оставяш традициите и нещата, които са характерни. По същия начин и на алея първа. Може би не е развита, но самия факт, че в момента се случи нещо и че последните години има възможност да се разхождаме малко по-дълго вече. Не само до дискотеките, може да продължим и... Не е това, което трябва да бъде. Ами, вярвам, че нещата се развиват. Вярвам също, че към по-добро, просто защото повече хора осъзнават това нещо и тази много оптимизъм лъх от тебе, Явори, това е заразително. Познаваш ли света? Обикалял ли си държави, столици? Моята мечта е да пътувам още повече. Обикалял съм предимно в Европа, ходил съм и към Америка. Сега ми се иска да отида малко по-на изток, малко по-на юг. Виж други култури, други архитектури? Да. Определено човек е човек, когато е on move, както казват в движение. Не, Пеню Пенев го е казал. И Пеню Пенев и една от младежките европейски политики е именно да младежта в движение. Така че
Това е великолепно. Любимият ти град? Любимият град, мога да кажа Барселона. Архитектурният паметник, който за теб е най-доброто архитектурно решение някога? Страшно съм впечатлен от... То не е само паметник, по-скоро е като една многофункционална сграда. ЖП гарата, автогарата, въобще един огромен комплекс в Лисабон, в експоцентъра. Той е по проект на архитект Калатрава. Представете си, на няколко различни етажа има под земята метро. Минава в същата точка, само че по-нависоко. Минават ЖП гарата, по средата има автогара, спирки на таксита, пешеходците се разхождат. Страхотно. И всичко това на една точка. Това нещо може да се случи и тук във Варна, примерно, или айде във Варна още... Не, но защо не? В София също. Да представям си такива хубави работи, които могат да бъдат приложени, развити конкретно към нашите задания, към нашите места, така да се каже. Яворе, на крачка си от своето дипломиране. На ДМР стои ли дилемата София или Варна? България или чужбина? Ами навсякъде. И тук. Когато преди година и половина-две ми задаваха този въпрос, отговорих така. Аз си мислех къде искам да уча. Задавах си въпроса къде искам да живея и тогава къде искам да уча. Тогава еднозначно казах, искам да живея в България, затова уча в България, за да ми бъде по-лесно, за да мога да контактувам с средата си просто от колеги. Но задължително съм зад идеята, че бих искал да пътувам, за да мога да приемам тази креативност от света. България е 7 милиона, света е 7 милиарда. Дай Боже всеки му, пожелавам го на всеки, да има възможност да пътува, да бъде влюбен и да се чувства щастлив. Защото... А ти си влюбен и си щастлив? Ами, може да се каже да, че съм влюбен и съм щастлив. Това е великолепно. Давам ти последен шанс на въпрос към мене. Просто си смениме ролите. Ти питаш мен. Аз питам вас. Ами добре, бих искал да ви попитам защо го правите? Защо провокирате моите хора да... Гледах няколко ваши предавания и всеки път си задавам въпроса браво. Но защо го правите, господин Аспарухов, това нещо? За да даде шанс на нас да се осъзнаем все повече и да направим крачката към това да си вземем живота в ръце, или има и още нещо? Всичко това, което казахте, е така. И другото е, аз съм скорпион, максималист. И винаги се опитвам да откривам в индивида срещу мене дори малко положително ядро. Откри ли го, да подам ръка и за него. Не се взима много несериозно, но знам, че когато на мен са ми давали шанс и са ме провокирали така и са ме качвали на сцена, имал съм възможност да реализирам еди какво си, аз съм имал криле за полет. А колко млади хора днеска дори не знаят какво искат, а го носят в себе си. Като ги провокираш по този начин, защо пък не? Беше ми любопитно да разговарям с Явор Панев. Ето, пак си казвам, може повече въпроси няма да задавам. Не те попитах за нощните студентски живот. Но ти кажа, че си влюбен на това, май отговаря на всичко. Вярвам, че имаме време за абсолютно всичко. Необходимо е съзнанието да бъде изчистено, да има и активен нощен живот, до толкова, че да може да забравиш за едни мисли, да се включиш в други. Пожелавам го на всеки да го прави по-често. Само не ми каза каква зодия си. Аз съм Овне и с рогата напред. Тогава пълен напред, ти го желая от сърце. Мерси. Това се случи в рубриката Вива Академик или Студентска гълчава. Беше интересно, нали?